здравейте! Сега ще ви представя нашия проект The Movies Database. Какво прави проекта? Общо взето, това е Single Page Application, който предоставя информация за най-различни филми, предоставя ви информация за кратко описание за техния сюжет, официален трейлър, както и рейтинг. Какво трябва да направим, за да използваме този application? Трябва първо да се регистрираме. Нека да пробваме някакви тест данни. Тест юзър, имейл, тест от gmail.com, пасворд. Sign up. Разбира се, има валидация на данните за регистриране на потребител. Аз ги введох правилно, поради това сега сме влезли в приложението. Какво предоставя то? Потребителя предоставя различни категории, които сортират филмите. От браус бутона може да изберем Now Playing, Top Rated, Popular или Upcoming. Нека да пробваме Popular. И тук са ни листнати най-популярните филми. Освен това, на Home бутона имаме още други два бутона, които показват различни категории. Отново Now Playing и Upcoming. Нека да си изберем Now Playing. Now Playing. Тук си избираме филм Storks. Штъркели. Като влезем в един филм, ни показва заглавието, годината на релиз, оценка. Това е трейлър, официален трейлър и description, описание, кратко описание. Освен това, можем да шернем този филм, тази страница с тези бутони за Facebook или за Twitter съответно. Ако пуснем трейлъра, то се зарежда. It's an image as old as time. A baby swaddled in white, delivered by the... И така, какво друго имаме? Общо взето, долу в дясно имаме бутони за социална медия, както и GitHub. И долу в ляво имаме бързи линкове за Home, About и Contact. About има просто информация за хора, които са работили по проекта. Освен това, друга функционалност на проекта е Search бутона, където може да търсим най-различни филми. Базата данни, кажем Day After Tomorrow. The Day After Tomorrow. И това е нашият application. Благодаря за вниманието.